Здравейте, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили. Иван Иванов е забелязал, че автомобилите с задвижващи системи на Мерцедес димят по начина, по който това се случваше преди с Ферари. И в крайна сметка въпросите са в две посоки. Дали има наченки от страна на ФИА към онова, което се случва с задвижващите системи на Мерцедес, по начина, по който това стана с Ферари, и дали в крайна сметка ФИА по един или по друг начин не гледа по различен начин на подобен тип представяне и проблеми. Значи, това, което може да се каже, е, че действително има подобни прояви на някакъв тип пуша, който излиза от автомобилите преди началото на състезанията, или каквато и да е някаква различна представа за това, което има при тях. Значи, в много голяма степен тези облаци, които някой път виждаме от автомобилите, са свързани с изгарянето на допълнителното масло, което в миналото беше позволено. То беше в едно допълнително резервуарче да се ползва. Сега не винаги всичко това е свързано и пряко с задвижващата система, така както беше случая с Льюис Хамилтън в Баку, когато спирачките пушеха, защото той беше качил изключително много температурата в тях с магическия бутон от задната страна на вулана. Мисля, че в крайна сметка всичко е много добре анализирано и внимателно следено от ФИА. Тези теории за това, че ФИА гледа по различен начин на едната задвижваща система и на другата задвижваща система, всъщност нямат никакво реално доказателство. Още повече, че ако Ферари или особено сега Red Bull усетят, че в задвижващата система на Мерцедес има нещо нередно, аз съм сигурен, че те веднага ще подадат сигнал към ФИА. Примерно, както в случая беше с Ферари, Red Bull ще запитат дали могат да използват еди каква си система, която по един или по друг начин дава предимство. За момента подобни сигнали няма. Сега, с ангажирането от страна на Red Bull на една много голяма група инженери, които идват от Brixworld в Red Bull, в Milton Keynes, да работят по двигателите, по задвижващите системи на Honda, които до година ще си бъдат собственост на Red Bull, те ще получат още и още информация абсолютно конкретно за това как работи задвижващата система на Mercedes. И може да сте сигурни, че ако има дори минимално съмнение, елемент, в който те да търсят възможност за това да ги атакуват, те ще го направят. Просто е въпрос, може би, на време. Стига, разбира се, да има достатъчно информация и доказателства за това, че нещо не съвсем редно се случва, ще започне едно подобно движение. Най-малко ще тръгне слух, ще подскажат на един, на друг журналист, който да напише някакъв материал. И нещата по този начин винаги започват да работят. Сега, дали ФИА има глобално интерес също така от тази доминация на Мерцедес, също е много спорен въпрос. Окей, оставам на страна мнението на медиите, на пристрастността, която една най-малка част от тях имат, и да видим как ще се развият нещата. Но до момента, пак казвам, затварям ли отговора на въпроса с това, до момента няма нищо конкретно като доказателство или като елемент, за който може да се хванат критиците на тази система за задвижване на Мерцедес, за да я атакуват. Просто не са намерили, може би, не знам. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.